Добре, отивам. По-точно добро утро. Отивам на едно 90-дневно приключение. И ще бъде заснето, дами и господа. Болен съм на куче, много ме боли корема. Не съм се наспал. То ми личи. Имам един полет еса от Варна до София. После от София до Доха. И после от Доха Тайна. И се ходя хапна нещо. Кафе много ми се пие на 100 корем просто. Кърти ме корема, не знам. Това е причината като цяло. И да, хора, ще снимам дейли влогове. Първо ще показвам какво се случва в държавата, къде ще хода. И да. Ще бъде много яко. Се опитвам да качвам всеки ден. If it works, works. If not, nothing I can do. See you for now. Кацнахме в София. Ходих да се стрипна тук с една чантичка, много добра между другото. Сега ще покажа даже. Само видя как остава този микрофон глупав. Сета. Общо взето може да ризнете всичко вътре. Специално за Алек. Да го ризнем вътре. Тогава има 15 700 отделения, където може да си държите паспорти и всякакви други щуроти. И да. Си купих цигари. Тук продават само стекове, което е малко тъпо. Час ще излезе на къв гейт. Още взето май трябва да отида. И отивам София Доха. 4 часа мисля, че е полет или нещо от сорта. Излитам 12:30 и кацам в 6 или нещо от сорта. Направи с Smoking Area на терминал 2, което е pretty solid to be honest. След 35 години най-накрая имаме Smoking Area в България на летището. Сега на само терминала. Сега само на терминал 2, но пак е нещо. Май съм по-добре. Джаснах 2 нурофена и малко ми светна деца вика, но да видим. И така, се видим откъде трябва да се видим. Аре! Сега кацнах в Дубай. Тъйде в Доха. Бате, направо, лявото ми око, не знам дали мога видите, направо тази хрема ме побъркаме. Полетът ме чак след 8 часа, не имам си ни идея какво ще правя. Ама въобще си нямам идея какво ще правя. Трябва да си намеря къде ми е гейта и ще ходя да хапна нещо. Тук хората се снимат с някаква мечка отзаде. Pretty cool. И да, отивам си намеря сега гейта къде е. В принцип да има една машина, цъкаш си билета, бате главата на Action Mode ми изглежда отвратително. Цъкаш си борната карта и ти показва на каква дистанция и някакви такива работи. Сега ще разцъкам още взето като на цялото летище и ще видя за какво стана въпрос. Може да не ми излезна от тъпия билет, това да е полета. Той е в 3 часа сутринта. Трябва да сме на мода, че е на Action Mode. И главата ми се вижда като яйце. Много яко, защото само мога си лафа. Какво си искам и още взето никой не ме разбира. Само се ти ме гледат като дебил, ама... Do I really care? Not really. Вуглеове, оглемуглео сас. Сега ще намеря къде ходя да седна. Първо ще ходя да си намеря гейта, защото не знам дали мога да видите напред какво става. Гледай какво стават. Напред е просто някаква страшна лудница. Те са... Като почнеш от гейт C до C99. Сега ще ходя да го намеря това. Ще седна да ям някъде. Тук чайте ви покажа едно много яко Порше. Ще седна да хапна нещо. И преди мъче дай сети. Ще чакам полета. Най-вероятно ще обработя влога. Поршето е бомба. В смисъл не знам какво е, ама... Мега яко. Ще е доста старо да му се не знае. 911 SC. Брутално. Антика. Тук има някакви други макларени. Типичното за Дубай. Часовници, глупости и такива работи и още взето едва ли ще снимам. Просто... Да. Хубаво, добре. Оставам и за са. Бате, макларена е бомба между форио. Чакай, теб се снимат някакви хора. Хубаво. Хайде. Отивам си намеря
къде ми е полет, по-точно къде ми е прикачването. И да си намеря си купуват някъде цигари, да ходя да пуша една цигара. И така, това летище общо взето ще ми отнеме сигурно 5 часа само да обиколя и да видя кое къде е. Така че сигурно ще има какво да правя, едва ли ще спа. Сме хубава дрена, защото съм спал последните 5 часа, къде последните 8 часа, 2 часа. Сън, даже 3, нещо от сорта. И така. Аре, бате, селям алейкум. Официално за хората, които казват, че не сме милионери. Официално тук що станах по-богат с 5 милиона. В мен имам 5 милиона. Много яко. Да, и загубих си магнита на микрофона, в смисъл мега тъпо. Нещо мръднах и падна мамичката му. И така, отивам да си намеря откъде си купа цигари някъде от Duty Free-то. И... Уриза как се къртеше бата, видяхте ли? Ще ходя да ям нещо. I'm gonna go pray as well. И най-вероятно ще ходя да видя да намеря някъде да легна да спа. Защото имам някакъв тежък build nut pressure тук отляво. As you can see, окото ми е кукнато. И pretty much това е. Като дремна и... Да, просто като поточине малко ще ходя да си някакви работи. Бате, горе имат влак. В мисъл, в летището има горе влак. Няма какво да говорим, тилци. Аре. Взехме да ядеме. Те идват с картофи тия работи. Това е много. Pepperoni is for me, yeah? Thank you. Добре. Значи, взехме да ядеме. Това дали се чувам, дали не, сега ще правим тъпия микрофон. Сигурно се чувам. Значи... Чакай го бута това по-назаде. Една паста, в принцип много яко, защото пеперонито е халал. И от теле, не е от гадна свиня. Бомбалато. Бомбичка. Та. Една пица, която изглежда така. И една паста, която изглежда така. 35 евро. По-точно 32 евро. Което е много скъпо. Поне аз така си мисля, не съм си яден, но едно пица парче с някакви къси картофи и една пастичка. Бате, бено, че сме на летището, fair enough. Обаче направо като ми изсипа тази цена ми стана лошо. Anyway. Много съм гладен. Не всеки ден нямам тук на летището, така че ще ги преживеем тия работи. После ще взема едно рокетче сам, видях, че има KFC. Фастфуда в Дубай е много як и е много свеж. Не е хелти определено, но пилето тук в KFC и пилето в България или в Англия, където и да е, нищо общо. И тук има смутита, където ги няма да другите държави. Тъй, че да оставям ви да седна след някакво, какво ще... Пак съм аз. Оценка на храната. By the way, така изглежда пицата. Нищо нали, специално бих казал. Относно пастата. Пицата е бомба, но това е ясно. Има ли път в пицата, където някой си купи някъде пица и да не е бомба? Даже е бомбичка бата тилци. Пицата е много добре. Mucho gracias. Сега ще хапна, ще ходя да си взема едно кафенце, видях, че има коста тук. Ще ходя да джасна една цигарка. Намерих си гейта. Също няма информация, но има ни машини. Какво ще снимам? Направени са точно за ганьовци.
сканирате QR кода на билета и дори и полета да ви е след 9 часа, пак пише кой гейт, къде трябва да идеш, даже тук е улеснено, дори е написано коя посока трябва да тръгнеш с кой асансьор, къде се намира абсолютно всичко, буквално направено за малумници. И така този влог мисля, че стане много як. Не знам дали да снимам час-две, който да бъде пристигането, а сега да пробвам докато съм на летището да го обработя това нещо и да е част едно, че в България вече е 8 часа, така да е 9 часа май, не знам колко са напред. Или да бъде просто day one в travel и като стигне вече ще стигнем в Бали, пристигнат, нямам си ни идея какво си. Вземам камерата и снимам. Ще на мен са без никакъв план. Ама без никакъв. Добре, остана ви. Пак се включа сега с малко. Отиваме да пушиме цигари. Отиваме за кафе. Ще пуша цигарика, прей и пробвам ли ден чил. Бай-бай. Зарибени хората тук. Неки непалци бачкат ни това пиче, дето ми чистеше маста. Сега отиваме да хапнем. Това кафенце откъде си взема това? Оп, ето. Едно капучино да гръмне. Хастарчето е са. Hello. Can I, hi, can I have one cappuccino? One cappuccino. Yes. Anything else? That's it. Do you want it large? One real difference? Medium. That's it. Can I have it on a takeaway cup? Nice. 24 reals. Card or cash? Card, please. Coming. Сега видим какво ще му бръснат. Follow you. Евро. Юро. 6 евро, бат. Damn, бро. На това летище тук... Thank you, на това летище просто цените тук пръскат рибата, бат. 6 евро за капучино. Както вика брата, имаш си, угаждаш си. Чая си намажа устичките, бат. Гледайте. Права е прав скачка. Вчера беше много студено. Бяхме на един евент с брата. Такъв гаден евент. И навънка беше минус 5. Два пъти се облизах и още взето с балсамчето. Дано не си помислят хората тук това дет не трябва да си мислят. Друга. Мале, тя устата ми ядеш, мата. Направо ми е тотал щета. Чай да видим дали какво се вижда. Оп, тук е така. Sugar? Sorry, okay, thanks man. Чайте сега сложим захарче. Това тъпо яки. Взех си якето за да пътувам. Няма как да го сложа. Оп, натъкних. Охо. Това не ме отваряме сега. Окей, сега да си го обърна само. Не мога да се виждам. Бомба, аре. Тиеме пушиме цигарка. Сега ще имаме капучиното за 6 евро. Струва ли си?
Папе, млякото е изгорено. Има вкус на сажда. Втори път ми горят млякото така, мамка му. В центъра оня ден в София ми изгърмяха така млякото. Много гадно. И да, търсиме с Smoking Room, само че това ще си изсипе тъпото яке. Сега да намерим Smoking Room-а. Трябва да ти на Gate C, така или иначе. Ще ходим да намерим някъде да чилна. И това е. Тия как се жмъцка тук. Бано е зарибено. Принципно имах голям срам да хвана така някаква камера и да почна да говоря. Мисля да фана да снимам някакви работи in general. То срам, между другото, го имам повече в България, отколкото тук, защото в БГ-то са хората гледа този филмар, какво е фанал тази камера, някакви такива глупости. А пък тук, първо, че никой не ме разбира, чат пат някой ме разбира, второ, че хората ги боли дедовия ват. Докато в БГ-то някакъв такъв unnecessary стрес, който е... Сега ще видим да им пресакам снимката тия. Се снимат си. Оп, сами минах да пресакам снимката. Ориза, отидем снимката вътре. Тук снима с някакъв, не знам кой е това, някакъв Мерседес. Ама... Да, супер яко. Мене ме кефи. Това е една от причините там. Една от причините е да се жмъцна в Бали. Е просто да изграда този хабит, който е speaking first of all, speaking, говорене пред камера. Не че го нямам, просто in public, сред хора. И вече другото е просто walk in. Да walk in, защото така или иначе работя от вкъщи, защо да не работя от Бали, като by the way е по-ефтино, ще ви направя отделен влог, в който ще покажа вътре, покажа къде е вилата, колко пари е, абсолютно цялото нещо. Е, тази смоки не е сега. Man Prayer Room Duty Lounge. Да, ще го брейкдауна и ще видите се фаната за главата общо взето за каква ефтиния стана въпрос. Сигурно знаете сега, но... Много по-ефтино е там, отколкото в България. Нали, в БГ-то има какво да се прави и така нататък, но за хората, които работят от вкъщи, от лаптопи изкарвате digital money, не се забивайте в града. В момента, в който, там къде се отрасли, в момента, в който изкарате, бих казал дори $5000. Първите си пари онлайн. Отделете, ето го Smoking Room, отделете пари и се набийте в някой град, където environment ще ви смени, ще се смени, няма да сте около малумници. Това е едно от малкото неща, които ме яд, като стартирахме, че не си набих парите в глупости. Не са глупости, защото пак са изживявания, които си ги изживях аз и брата, но I could actually на втория месец може да се премести тук в Дубай, примерно. И такива работи, общо взето. Бате го има си Smoking Room, тук че е това да остава. Само секунда. Така, знаеш, ако спирам очи, не знам, тук много хората да има окей. Да ги снимам харевата. Бата сега там, по-точно сега си намерих кейта. Само гледайте какво на летището. Like, this shit is crazy. Има цяла джунгла, бе, брат. Брутално. Не знам дали се вижда и какво се... сега ще обърна. Тук има цялостна... такова. Буквално гора. Сега ще обърна да видите. Мега яко. For real. Секунда.
about this. Както каза един мой приятел, this is demonic, but genuinely is cool. Брутално. Мега яко. Не знам колко е голямо това нещо, даже има водопад вътре, който е скандално. Оп, оризелата. Аре на оризчета. Там хората са изпоналягали. Те и тук са изпоналягали. Охо. Хората в труп. Добре. Да видиме. Тук какво се случва? Имаше някъде като водопад, че аз го чувам, него е пред мене. В смисъл, това летище, аз не можа да го обиколя за около 3 часа, смятай, и съм обикалял там само където не ми е гейта. Какво става? Ти лут ли си? Брутално. Я сега правя нещо. Продължаваме на нощния режим. Смятай колко е голямо това нещо. Къде си отива? Тук се отива някакъв мост нагоре. Знаеш какво? Ще се ризнават. Ето тук ще ми е тъмнела. Сега нали мога да изкарам снимки от това. И така, приятели, навлизаме в голямата джунгла. Отиваме на моста на лъвовете. Да видим какво ще се случи. Дали ще изскочи някой в незнайната джунгла. Вижте, приятели, брутално. Много се ексайта. Мамка му Лари, не знам къде се намирам, но знам, че е яко. Харесва ми тука. Принципно тука купуваш си един билет, взимаш едно одеяло и се жмъркваш на това. В горичката, вата да си живуркаш, какво те бърка. Чай, че си снимам само каската отдолу. Па тук един се опитаме мог, няма нещо да му отвързават. Аха, добре си го измислили. Моста на влюбените от НДК. Но да, ето. Долу са изпопадали като свине. Оп, даже там има някакви палатки. Мега яко, в смисъл. Опитали се да докарат нещо подобно на Сингапур ли беше това? Че беше Сингапур, да. В Сингапур има някакво подобно. Не мога да видите. Брутално. В смисъл, това е наистина мега яко. Да не ги снимам тия, да не да кажат. Нещо после. Опа, ето това тук да. И това е още взето. Имам някакво време, докато стигнем до... Като ни тръгне полето, става още час. Любих се. Има трафик. Добре, искам това да го покажа, преди е мега яко. Брутално, заклеем се. И така, драги приятели, вечерята тук долу на животните. Отивам към самолета, аз така към гейта, който не помня къде беше сега. Огромно е това нещо, тук е крейзи, честно ви кажа. В смисъл, надолу е моя гейт, натам някъде, а там отгоре продължават и още нещо. Като имайте предвид, всяка една буква, примерно гейт А, има 99 изхода. А тук е почти цялата азбука изредена. Наистина не знам колко е голямо това летище. Айде! Купих си нови капки за нос. Направо така на 2 пъти пръснах. Не ми се отпуши носа, направо ми се отпуши мозъка. Оставям ви да штракам някакви снимки с телефон, защото да мога да цъкна някакъв карузел в Инстаграм. И така. Аре, няма ви оставя, ще змъчна, ще се жмъцна. Сега надолу да видим какво. Ще продължим на пътечката, вие слезете надолу. Но тук да видим какво мога да видите. Мисля, мега яко. Low-key. NPC-та ходят с маски. Брутално. Нощният режим не е лош между другото. Не знам, това мисля, че си има на 4K. Ама съм тотал щета.
Искаме да и саме чака 13 часов полет. Ако щеш, бате, сега като му летне самолета, да се събуда, се моля да са останали 2-3 часа. И в тия 2-3 часа да седна да обработя самия влог. Да може утре като кацна да го кача. И така. Ще ви направя тур на стаята, на местенцето. Това ще е друг влог. Ще се опитвам да качвам в седмица поне 3 пъти. Понеделник, сряда и петък. Според зависи колко съм бизи, как си нагласа нещата, защото ще бачкам нощно време, за да мога да хващам българското време. Ще бачкам от 9 до 6 сутринта балийско време, което в България се пада. Мисля, че беше от 3 до 9:30. Нещо от сорта. Добре, аре, бате. Драги приятели, най-накрая пристигнах в Бали. И стана много интересно. 2 часа си чаках проклетия багаж. Поради някаква причина решиха да ми изсипат проверка на тъпия багаж и да го проверят. Що? Не мога ви кажа. Просто решиха, че трябва да го изсипат и от 5 часа като кацнах си взех багажа в 5, 6, 7 към 7:30. Нещо от сорта мисля, че беше. Anyway, най-малкият проблем. Чай, че влезна тук комари, вратата ми е просто от средновековието. Дано оцелея следващите 2 дена тук, by the way. Защо 2 дена се чудите? Се питате. Сега ще стигнем и до там. Вземе пича, той ме беше чакал 2 часа, 3 почти. Докараме тука. 40 минути. Аджаба не може да се свържеме с кой да ми отвори вилата. Едните ми пишат свържи се с тия, вторите ми пишат свържи се с уния, третите ми викат пеймент не сме получили, викам бате ти, мисля как те ме получиш пеймент, смисъл ще дойда в Бали и няма да си плата ли, смисъл такъв въпрос му задавам. И той ме пича ми вика, ами не, ми викам exactly brother. И даже това не може да го става е тук и така и да си лафиме. Може, разбира се, защо да не може. Ето, хоп, троп. Положението е чопт. Да. Дойде собственика, началника. Сега не знам дали мога да пуша цигари в YouTube. Де я знам, няма да пуша цигари. Дойде началника, бе, що път не може да ти утси. Дойде началника, оправи тук вилата, снима ми паспорта, 3, 5, 10. И тия курсиерите имам и звънат и ми викат: Тич, днеска не мога да те настаним, защото вилата е заета или нещо от сорта. Аз му викам: брат, аз вече съм във вилата, не знам как така не може да ме настаните. Някой говори за мене, by the way, с голями окото. И сега вика, ще се обада, ще видим какво става. 3, 5, 10. Звънна пича и ми вика: мога да останеш, вика, само днеска и утре. Факто понеделник трябва да се чекаут. Аз викам: добре, как така, смисъл, аз съм платил за цял месец, какво правим, нали? Той ми вика: ами има някакъв misunderstanding между тях и собственика на вилата. И някакъв е бати цирка. В момента е 10 часа, човек, аз пътувам от сутринта, съм тръгнал в 6 часа. Може да останеш, вика, само тая вечер, де факто утре на 23 в понеделник да се чекаутна. Викаме: бати филмът. Ще ми върнат и парите, ще ти върнем парите. Cool. Оттам звъни ми, след това праща ми някакви оферти. Пича, изпрати ми тук, набарах още някакви местенца. Най-вероятно ще се изместя надолу към Чангу, мисля, че се казваше ерията. Малко по-скъпо е, обаче пак там е нещо подобно на студентски град на стероиди, така да го кажем. От другото, което сега няма да го снимам, това утре ще ви направя тур. Значи това, което е онлайн и това, което видях в момента, е пълен булшит. Вънка е яко, няма какво си лъжа душата. В смисъл, вънка е го басейна. Имам тази вила, която е тука. И оная вила, която е там отсреща, ще пусна някаква кухня там. That's cool. But, сега да снимам вътре, файда. Утре ще се види на светлината много по-добре. Вилата вътре е тотал щета. Бате, той не че е мизерия, а пък те са малко пари, смисъл 850 на месец е нещо от сорта, което е доста, смисъл за по 900 имаше
лукс, дет се вика, тази е 800 и взимам 2 вили. Нали, тук си спа аз, тук някой може да дойде на гости от среща, дет се вика, примерно майка, баща, сестра, брат и така нататък. Затова и взех с тази идея, нали, нашите ми дойдат на гости, брата да дойде на гости с жена му, ако искат и така нататък, и някой друг авер, да има място къде да се спи. Обаче ситуацията е следна, че няма къде да се спи, то аз няма къде да спа, реално. Та не съм ял от не знам колко часа вече, поръчах си някаква пица, не знам дали ще дойде, защото буквално се намирам хора в нищото. Тук ако някой по-общо взето тръгне да дойде да ме ограби, pretty much ще ме кукнат, not gonna lie. И сега ще видя да хапна, ще видя сега някакви други вили. Най-вероятно ще буквам месец за месец за месец. Един месец тук, един месец там, един месец в някаква друга ерия. Защото като гледам за 90 дена да буквам е малко кукнато, защото няма ги за 90 дена. Има ги за по месец горе-долу. И това е общо взето. Постоянно ми премигват лампите. I don't know why. Тук зад мен има някакво пиле, което се чува е така. Като калвач, не знам какво, прави някакъв много странен звук от сорта на все едно, бате, го колят, разбираш. Принципно това, ако се случи в 3 часа нощеска и ми се изцепи така, big man thing, аз ще се удрискам, not gonna lie. Да, цирка е голям. Друго. Пичи ми вика, тя вилата вика не е платена, викам, пич, ти от Airbnb тук, всичко е платено, разбираш ли? Това да му им показвам, че му показвам бележка от това, от Airbnb-то и отделно му показвам, че са ми изтеглили парите от банковата сметка. И той ми вика, направо вика, me no have money in bank account. И аз му викам, me no have money either. What we doing now? И той ми прави така. И аз му правим така и пич си би шута, ще спа тази вечер тук. И утре, ако изкарам до утре, принципно, ако мога да намеря нещо още тази вечер и да го букна от тази вечер и утре си бие шута тук, well done. Ако не, ще изчакам до понеделник. Запознах се с едно момче в самолета. Той е в Чангу. Сега ще го видя той какви оферти е на бара, защото му писах да ми пусне някакви оферти, ако има. И също се запознах с един пич от Netherlands. Даде си визитката и каза, че строи къщи, има апартаменти тук, вили и някакви такива работи. И ми даде визитката. Сега ще му изпратя едно съобщение на него да видя как седят там нещата. И ще букна директно нещо ново. Вилата не е лоша, даже наш поеса просто ще ви разкарам. В смисъл, дали сега, дали утре. Вилата не е лоша, гледайте сега за какво става въпрос. Въпросът е, че се намирам на майната си, човек. Аз буквално няма магазин около мене. Which is bad. On the end of the day, за 800 евро, бахма. Cool. Тур! В 11 часа нощеска. Двора е, ясно видяхте го. Това е двора. Има басейн, който не се вижда много добре. Готино е, там има някакви шезлонги. Там отсреща е втората вила. Там има нещо подобно на кухня, с някакъв умрял хладилник. От тука трябваше почна да снимам на нощното виждане дева. От тук се излиза, то нищо не се вижда, но болни ме дедови още взето. Тук има някаква ерия. Това, тук някакви хора се учат да готвят ли? No fucking idea what it is. Anyway, back to the things. Тук е моята вила. Сега за 800 бате очаквах нещо повече. Сканнаха ме общо взето буквално. Сега, това е. Влизаме вътре. Ассаляму алейкум. Това е леглото. Тук ще се пребивава следващите 2 дни. Нагоре бате тавана е кукнат. В смисъл, то са пайжини, не знам дали мога да се види, дали не мога да се види. Това е цялата стая. There is no TV, there is nothing. Не ми трябва телевизор така или иначе, но е скандално, бате. В смисъл, за тия пари, че не изкочи някоя анаконда от тук. Но да, това е банята, общо взето. Това съм аз. О, в какъв изцепен изглеждам. Оле, и това е банята. В смисъл, за 800 евро е положението не че е чопнато, ама направо next level. Не знам още дали има вода. Принципно, още дали има. Те тук няма такова.
Тук в Бали, доколкото мисля, нали е вулканична зона и не им... Бате, какво да е вулканично? Oh no, like what is this, brother? Това е просто, положението е chopped, big time. Добре, топла вода нямаме. Имаме вулканична, ако дойде топла, дойде, ако не дойде, общо взето ще се къпа със студена. Изобщо не съм болен, та мисля да се доразболея. Супер, бат. Много добре стартирахме. Да, това е стаята, бат. В смисъл за 8 е скандално зле. Поне аз така си мисля. Не знам, вие напишете отдолу заслужава ли си или не си заслужава. Отделно сега ако фана да почна да обикарам. Гледай какво става тук, бат. Тежката мизерия. Стените се гръмнати. Гледай какво става. Леглото... Not bad. 300 възглавници, не знам какво ще ги ползвам, но отгоре бате паяци и аз очаквам някаква анаконда да се пусне след малко бате тилите си. Да, лоу-ки, тук ме е страх да спа до вечера, изобщо не се базикам с вас хора. Ама изобщо. Не е така просто за влога, ама ти гледай какво става, бате. То това изедено ще ме наедат дървениците, бате. И горе има някаква статуя демоник, не знам дали... Буквално е демоник. И това е общо взето. Вада си лаптоп общо взето. Даже още сега ще го извада. Ще се свържа с Wi-Fi тук. Ще видя какви са ми другите опции. Чакам да ми пусне този моят човек някакви други опции. Чакам да дойде хапването, че съм умрял от глад. Направо ти казвам, много ми се яде. Иначе вънка е приятно. До 9 брули и дъжд като магаре. Но пък е супер топличко навънка. Сега не е някакъв тежък бахър. Но да, в смисъл някаква нещастна ситуация, бат. Днеска има, утре няма. За мое щастие контактите са като в България, защото не знаех, аз съм идвал много отдавна, аз съм при 7 години някъде. И... така е общо взето, това е. Сядам да поразгледам някакви други опции. Може би ще направя някакви кадри тук да ви покажа как изглежда местенцето през деня. И това е общо взето. Оставам ви лека вечер за сега и ще се видим утре. Утре ще сгубя влога и така. Аре, бат. Добро утро. Оцелях сред дивата пустош. Тъй. Намерих аз Airbnb. Това ще бъде съвсем отделен влог, но да, това е завършек на ден 1 в Бали общо взето. Като първи експириенс. Не беше зле, просто някаква дезинформация или как се казва това там. И едните ми казват едно, вторите ми казват трето, четвъртите ми казват нещо по-различно. И както и да е, с нощи набарахме едно Airbnb, ще направя съвсем отделен влог за него. Държи се от българи, супер готини хора. За българите в България, които искат да посетят Бали, ще видя на първо впечатление какво ми е мнението. Намира се малко по-надолу, мисля, че към Култа се води самата ерия, не съм точно сигурен. И да, в момента вали, часът е 9:30, чакам шофьора да ме вземе към 10, дано не ме изпържи сега и толкова ме сканне, бате, просто няма какво остане, често. Ще дойде, ще ме вземе, на час е от мене. Искам да ходя да хапна, защото все още не съм ял. С нощи, като си поръчах хапанка, нищо не се случи. Един ми вика too far away, brother, тип. И аз викам, бате, аз съм ми дал 30 евро, какво ще типна, брат? Смисъл, храната ми струваше 20, мисля, че и 10 му давам. Бакшиш отгоре и пича иска още. Сега в крайна сметка няма да дам... така, не стига, че съм му дал 10 и му дам още 10-20 евро, за да му дам само да ми докарат яденето, децика. Но да, времето е приятно, нищо че вали, навънка е 30 градуса буквално. И да, това е виличката. Готино местенце да му се не знае. Принципно много исках от тук да остана и да снимам контент, но вътре просто вилата е тотал щета, хора. В смисъл, бате, то гекон цела вечер ми изкърти. То беше така. И буда работа. В смисъл, ето го пак. Него гекона продължава да си Но да, ще ви капна на челото. Това е положението за сега. Ще направя влог номер 2, или по-точно ден в Бали номер 2.
участва от поредицата 90 дена. Следете канала, абонирайте се за канала, ще бъде много интересно. Просто ще покажа каква държава е Бали. И така, драги приятели, оставям ви за сега. Беше ми много драго, че сте гледали. Ако сте гледали, ако пък не сте гледали, гледайте и очаквайте някакви нови яки работи. Ризнах се с тия готини очила. Чай, че обрах и пайжените. Мисля, че ми отиват. И така, ще почна ходя малко на фитнес, да позаякна малко. И да, аре, чао.